Здравейте, гледате Лице в лице. Първият ми гост днес е професор Анастас Герджиков, кандидат за президент с подкрепата на ГЕРБ. Преди мъничко получи подкрепата на БЗНС. Здравейте, здравейте, професор Герджиков. Нека да кажем как се случи така, че вие се решихте да се кандидатирате за президент. От това, което аз чух от вашето обяснение, мога да разкажа какво разбрах, но ако искате, вие го разкажете. Няма какво ново да добавя. Няколко души обсъждахме тази тема. Участваха мои колеги от няколко университета и от синдикатите, свързани с висшето образование. Аз не бях много склонен да направя тази жертва, защото, повярвайте ми, последните дни за пореден път ме убедиха, че става дума за жертва. От разговора постепенно се разбра, че има общото мнение, че е нужна такава стъпка, независимо дали го правя аз или някой друг. Накрая Красимир Вълчев, който познавам отдавна, явно е занесъл тази новина в ГЕРБ и те ми предложиха тяхната подкрепа. Добре, аз това исках да уточня. Все пак, вие ли решихте да се кандидатирате за президент и потърсихте подкрепата, или някаква група хора казаха, вие ставате за президент? Аз говорих с мои приятели, които смятаха, че не само ставам, но и че има нужда от такава стъпка, да има кандидат, който да изразява и някакви различни идеи. След това дойде подкрепата на ГЕРБ. А молвата как е стигнала до Бойко Борисов? Току-що отговорих. Красимир Вълчев е този, който е предал там. Е предал на Борисов, че вие ще се кандидатирате. Че аз се готвя да се кандидатирам. Така, сега един от упреците, които е, кой стои зад вашата кандидатура? Ако приемем, че наистина ГЕРБ просто подкрепят, свързват ви с кръгове с НДСВ, вие бяхте замминистър в правителство, в което Владимир Атанасов беше министър. Точно така. От Лозан Панов чух, че ви свързват и с ДПС. Не, че ме свързват, че той ме свързва. Така, той ви свързва с ДПС. А вие всъщност учредител ли сте на новото време? Да. Никога не съм бил член на НДСВ. Никога не съм имал нищо общо с ДПС. Аз бях нещо като гражданска квота в правителството на НДСВ. Министъра беше поискал да има експерт до него и затова аз бях заместник министър. Единственото учредяване на партия, в което съм участвал, беше учредяването на новото време, където имаше толкова много добри идеи, че нямаше човек как да не се увлече. Те бяха 12-13 души в парламента, които внесоха за няколко месеца 60 закона и 30 от тях бяха приети. Да, понеже тогава са участвали, са били гости Ахмед Доган и Емел Етем, може би заради това се прави тази връзка. Аз не знам къде са участвали и са били гости. Така пише в дописките от този период, че те са били на учредяване. Аз в живота си съм виждал Ахмед Доган веднъж и то беше от 10 метра. От 10 метра, добре. Тоест, всякакви връзки с НДСВ, кръгове с НДСВ и кръгове с ДПС, вие отричате. Аз нямам никаква връзка с ДПС, не познавам Ахмед Доган, не познавам сегашния председател господин Карадая, не познавам Делян Певски, познавам, разбира се, много хора от НДСВ. Поне 10 души са от Софийския университет. Да, още повече били сте заместник-министър в тяхно правителство. И така, с какво усещане приехте подкрепата на ГЕРБ? Това ли е партията, която отговаря на вашите представи за добро управление, за морал, за почтеност, за обединение? Не, разбира се. Моята идея беше да ме подкрепи широк кръг партии. Аз се надявах да започна с десните и дясноцентристските партии, след това да убеда и останалите, че имам качествата да представлявам и техните интереси, защото искам да бъда не президент на всички българи, ако бъда избран, а още преди това кандидат на всички българи. За съжаление, отношението към ГЕРБ след последните три управления, в които те са допуснали множество грешки, е отрицателно. Затова подкрепата им е намаляла и затова в момента, в който получих тази подкрепа, много хора ме упрекнаха, че съм кандидата на ГЕРБ. Аз не виждам нищо лошо в това да бъда подкрепен от няколко стотни хиляди души, които подкрепят партия ГЕРБ. Добре, а кое е най-сериозното ви възражение по отношение на управлението на ГЕРБ? Аз вече казах. Опитам ви не за да търся клин, а за да могат нашите зрители да преценят вашите възгледи, вашето отношение към управлението, какъв президент бихте били, ако сега кажете какво не харесвате по принцип в управлението и в случая с ГЕРБ. Трите правителства на ГЕРБ бяха различни, но и в трите, според мен, най-големия проблем беше липсата на диалогичност. В различните моменти това се променеше. Тогава, когато в първия мандат на ГЕРБ аз и моя предшественик в университета сме го казвали много пъти, много хора, които днес са герои, си мълчаха. В третия мандат на ГЕРБ, аз го казах съвсем ясно, беше само преди година и половина, беше станало поредното недоразумение и аз казах, че това е поради липса на диалогичност. Това е единственият проблем в не, това управление. Казвам, че това е главният проблем, защото когато има диалог, не допускаш грешки. Когато няма диалог, ставаш самоуверен и допускаш грешки. И сега една от лайтмотивите във вашата кандидатура, която чуваме, че вие ще обедините хората, нацията. Аз наистина искам да разбера как се случва това. Как се обединяват бедни и богати? Как се обединяват хора с принципи и хора без принципи? Как се обединяват хора,
които извършват престъпления. Вече ми задаваха този въпрос много пъти, включително и с други подобни двойки. Например, почтените и непочтените, битите, сбиячите и така нататък. Никой не говори за обединение на подобни хора. Говорим за обединение на почтените хора, които искат България да бъде просперираща страна. Това обединение в момента е невъзможно, защото ни представляват партии. Няма друг начин в демокрацията, политическата система, която сме избрали, да бъдем представени във властта. И в Народното събрание, и в изпълнителната власт ни представляват партии. Тези партии са стигнали до там в разделението и противопоставянето, че гледат само тясно партийния си интерес. И това се отнася за всички партии. Всички партии, които съм виждал през последните 30 години, правят в един момент така, че и по темите, по които няма спор в обществото, те създават спор помежду си. Аз дадох примери за това на представянето на моята кандидатура, когато с госпожа Митева издигнахме нашата кандидатура благодарение на инициативния комитет. Дадох пример с това, което стана 2005 година в Народното събрание. Всички искаме, вижте, искаме образованието да е приоритет, но от 20 души в парламента, в комисията, 19 гласуваха да не е. Защото се бяха противопоставили помежду си и преди изборите не искаха да признаят, че са се разбрали с някого. А как стана така, че вие избрахте или на вас ви избраха кандидатът за вице-президент? Аз я избрах. Последния начин... Познавахте с нея ли? Да. Аз исках да... Отначало, ще си го призна откровенно, се изкушавах от идеята да бъде виш военен и говорех за 4-5 имена, които лично на мен ми импонират много. Впоследствие обаче си дадох сметка, че много по-подходящ кандидат за вице-президент до мен ще бъде жена, която е активна, която отстоява това жените да се реализират в професии, доминирани от мъже, жена, която има кауза. И тогава си спомних за това, че се запознах с госпожа Митева на едно събиране, именно на Сдружението на жените военнослужащи в военния клуб преди 5-6 години. И си дадох сметка, че тя напълно отговаря на профила, който съм нарисувал в главата си. Лесно ли прие? Никой не приема лесно. Аз самия няколко дена се колебах много, когато приятелите ми говореха за това, защото си давах сметка за последиците, макар и не за мащаба. А казахте в началото, че това е жертва. До тук каква жертва дадохте? До тук, аз на няколко готов, дни след. Аз бях готов да приема последиците. И още първите 3 дни преди да бъде издигната моята кандидатура официално, чух страшни неща за себе си. Продължава, кое е неприятно? Продължава и до сега. Проблема не е, че са неприятни. Проблема е, че първо всички са лъжи. Второ, те обиждат и групите, с които ме сравняват. Трето, аз очаквах, че аз мога да съм съгласен да дам каквото мога на тази страна, включително жертвайки някакви мои лични интереси. За съжаление, това започва да се засяга и хората около мен, а пък аз не мога да принасям жертва други хора. А кое е най-неприятното, най-страшното нещо, което чухте? Няма да давам примери, защото наистина ще обида някого, но имаше случаи, когато ме сравняваха с определени категории, определени обществени групи, определени етнически групи, например, нека да го кажа, макар че не иска да изпоменавам конкретен пример, на едно място в Фейсбук вече се разпространи на няколко пъти новината, че съм българо-мохамеданин. Най-напред аз не съм, но не мога да разбера в главата на човека, който е родил тази обида, защо това е обида. Защото е смята, че една група български граждани, независимо какъв е етническия им происход, религиозната им ориентация или каквото и да било, има по-малки права от моите или вашите. Добре, ако станете президент, по какво ще се различавате от сегашния държавен глава Румен Радев? Аз мисля, че основният проблем на господин Радев е, че той беше твърде рязък и понякога смесваше това, което прави като президент с личното си отношение към хора и партии. Аз мисля, че личното му отношение към определени хора, малко на брой, които очевидно са го подразнили, намери израз и в това как той постъпва политически като президент, а не трябва да е така. Президентът трябва да работи с всички, независимо кого обича и кого не обича. А как да работиш с всички? Какво бихте направили, ако бяхте президент лятото, когато стотици хиляди хора излязоха на протест с искане за оставка? Вие какво щяхте да направите и които всеки ден стояха между Министерския съвет и президентството? Щяхте да стоите при затворени врати или щяхте да излезете при хората, които искаха оставката тогава на Борисов и на Геш? Аз мисля, че един президент трябва да е активен и да участва в обществения живот винаги, когато има някакви сериозни събития. Така че аз не упреквам президента Радев за това, че е излязъл да види протестиращите и да ги попита защо протестират и да посредничи за постигането на тяхната кауза. Проблема е, че тогава имаше и контрапротести. Имаше хора, които не желаяха да се включат в протестите. Страната беше разделена. Един президент не бива да взима непременно страната на едната страна, когато има и друга.
Президента може да каже друго. Той може да каже, нека да подкрепим почтените, нека да се борим с корупцията, нека да установим върховенство на закона. 30 години не сме успели да го направим. Но трябва да го направи така, че да не насъска хората едни срещу други. А как да реши, как, при кого да отиде президент, ако едните приемем, че са почтените, а другите защитават статуквото или обратното? Кажете, как президента да избере, при кого да отиде? Кои не, защото как, да, ако президента да каже, аз посочвам трима души в тази партия или в онази, които са непочтени и корумпирани, добре, но от крайна сметка се стигна до противопоставяне на цели партии, а под цели партии имам предвид и техните поддръжници. Не може стотици хиляди души да са срещу стотици хиляди души от другата страна. Това не се е случвало от 90-та година и тогава имаше много по-сериозна причина. Добре, понеже той изказва много ярки позиции, ако ви обаче се наложи в някакъв драматичен момент, тези, слава Богу, протести не преминаха в укърви вяване или в някакви много по-драматични събития, но макар, че имаше бити студенти, имаше бити деца, това изобщо не го оговор. Но ако се стигне до драматична ситуация, как ще обикаляте между двата лагера? Ако се стигне до драматична ситуация от типа има насилие, някой е бит, някой несправедливо и без съд е обвиняван или, не дай Боже, или ритъм под колоните, или ритъм на Министерски съвет, или момиче с разкъсана гръб, тогава, разбира се, и президента, като всеки български гражданин, трябва да се намеси и от президентската институция, това ще се чуе много по-силно. Това исках да разбера. Президент, който стои зад пердето и се опитва да обедини нацията, неясно как, или човек, който ще излезе и ще има позиция, ако вие станете, какво да очаквам? Президент, който иска да обедини нацията, не стои зад пердето. Президента, който иска да обедини нацията, е много по-активен от всеки друг президент. Кои са най-големите проблеми на страната ни? За съжаление, през тези 30 години оставихме много проблеми на решени. Няма как да изброя тук всичко. Като започнем от това, което виждаме около нас, проблеми свързани с основните социални сфери, като образование, здравеопазване или социална политика, очевидно има какво да се направи. Но освен това имаме и всякакви други проблеми, като например това, че евроатлантическата ни ориентация, която може би най-безспорния, безспорната тема в българското общество, също не е достатъчно изпълнена със съдържание. Ние ползваме ли всички, имаме ли всички ползи, които би трябвало да имаме след 14 години членство в Европейския съюз? Ние истински партньор ли сме в НАТО? Имаме ли нужната боеспособност и така нататък? Много теми са, които трябва да обсъждаме. Добре, а искате ли да ви се увеличат правомощията, ако станете президент? Смятате ли, че нещо в президентската институция куца, така че да не може да бъде наложен нов дневен ред? Ще поискате ли някакво правомощие? Аз мисля, че идеята да се увеличават правомощията на президента е изключително опасна, независимо дали аз съм президент или някой друг. Това е възможно в други страни, с утвърдена демокрация, но при нас виждате колко са динамични нещата, именно за това, че нямаме установено окончателно върховенство на закона, не сме сигурни в демокрацията си, все още е млада, имаме много проблеми. Да дадеш на някой повече правомощия, на някой, който има едноличната власт да ги използва, е опасно. Аз смятам, че трябва да изчакаме търпеливо в партиите, в парламента, да намерят начина да работят помежду си и да излъчат работоспособно работещо правителство. Не бива третия ни провал, не дай Боже, тази година след парламентарните избори, да води автоматично това, да дадем на който и да е президент повече власт. Добре, ако се случи така, че вие станете президент, нямаме правителство, имате ли идея как би изглеждало едно ваше служебно правителство? Да, аз имам идея какви хора би трябвало да влезе в такова правителство. Какви? Не говоря за лица. Преди всичко, понеже основната цел на едно служебно правителство е да подготви изборите. Начало според мен би трябвало да е юрист. Аз смятам, че едно такова правителство би трябвало да се придържа към това, тази основна цел, и да работи други неща, най-вече, ако това е спешно, необходимо, какъвто беше случая с плана за възстановяване и развитие. Това беше много спешна задача и от закъснението вече идват много тежки вреди. Тоест, едно по-спокойно правителство, което не извършва уволнение, така ли да ви разбирам? Така че който не уволнява, който нищо не прави, просто с плана за възстановяване се занимава. Всеки, който не е просто. Не е просто. Ако прочетете днес анализа на един известен икономист, той ни казва, че още малко забавяне означава, че до нова година няма да се приеме плана и да се одобри. А това автоматично означава, че от 1 януари не може повече да поискаме аванс. И ще трябва първо да изразходваме някакви средства, след това да поискаме да ни ги възстановят. Това не е просто, е много тежко. Колкото до въпроса ви, аз, разбира се, мисля, че трябва да бъде уволнен всеки, който не работи. Всеки. Само че
Не можем да уволняваме масово и да правим чистки. Това. Не разбирам как става това. Трябва да гледаме качествата на всеки човек. Ако той е извършил нарушение, си отива. Ако е извършил престъпление, има съд. Но да уволняваме наред, понеже някой има някаква принадлежност, ми се струва наред. Преди мъничко казахте, че все още у нас няма върховенство на закона. Един от вашите опоненти за президентския пост, Лозан Панов, така издига като основно свое кредо радикална съдебна реформа. Смятате ли, че се нуждаем от радикална съдебна реформа? Да, смятам. Нуждаем се от поредица от мерки, но една от тях най-важният инструмент е съдебната реформа. Съдебната реформа не е важна сама по себе си, тя не е само цел. Тя е нужна именно за да се установи върховенство на закона. А върховенството на закона от край време, много преди да се формулират днешните тези на демокрацията, е това, което, при което хората не смятат, че някой е над закона, не смятат, че някой е по-недосегаем от тях или има нещо повече от тях или повече права от тях. Това е върховенството на закона. Когато никой не е над закона, няма някой, който да е над нас, някой, който да има повече права и да се опитва да ни отнеме това, което се полага на всички. Вие знаете, че ние продължаваме да сме под някакви странни мониторинги, нали така, на тази тема? Точно така, и не само това. Видяхте, това е последните обидно, месеци, нали? Получихме поредица от обидни сигнали, които в прав текст ни казват, вие нямате върховенство на закона и ние отвън трябва да ви го кажем за пореден път. Това е Магницки или? Магницки и други случаи. Дори случая това сега Пандора, сега с Пандора. Дори сега с... Точно така. Това вас ви притеснява и смущава. Така ли? Разбира се, всички трябва да ни е срам. А не да чакаме доказателства, както твърдят някои съпартийци. Ние трябва да чакаме доказателства, за да дадем някой под съд. Но когато имаме поредица от сигнали, че нещата не вървят, че нямаме върховенство на закона или че някой е над закона, ние трябва веднага да се замислим дали всичките ни правила са вред и дали не трябва да направим такава реформа, че правилата ни да не позволяват това. Оценката за главния прокурор Иван Гешев? Аз мисля, че главният прокурор е спорна фигура. Видяхте колко много протести има срещу него, не само преди една година, но и до сега. Това очевидно означава, че той е извършил или не е извършил каквото трябва. Проблемът обаче, както казах, е в правилата. Ако днес Иван Гешев си отиде, утре ще дойде друг Иван Гешев при същите правила. Ние трябва да променим правилата. Тези, които смятат, че Иван Гешев не си върши работата или че не е подходящ за този пост, освен да се борят срещу него, трябва да искат промяна на правилата. Правила, които не допускат издигането на фигури, които не харесваме, защото нямат нужните качества, и правила, които позволяват лесно отзоваване на фигурите, които са си позволили да направят нещо нередно. На финала, българската позиция за Северна Македония и нейното присъединяване. Много гореща тема. Чувам и от президента Радев, и от други български участници във властта, че има страшен натиск да дадем път. Със сигурност има натиск и освен това и без натиска. Позицията на България винаги е била, че ние искаме интеграцията на всички страни от Западните Балкани, включително и на Република Северна Македония в Европейския съюз, но също така искаме да си изпълнят поетите ангажименти. Те са поети в договора за добросъседство и сътрудничество и аз мисля, че докато тези ангажименти не се приемат, не трябва да се подаваме на никакъв натиск. Слава Богу, от последните 24 часа има за пръв път положителни сигнали, да се надяваме, че те не са поредното обещание без покритие. Благодаря за този разговор. Благодаря и аз.